55 лева и 55 стотинки. Колко евро са, бе? 100 евро ти казах, бе! Как ще са 100 евро, бе? Имаме 55 лева и 55 стотинки. Казах ти, кажи ми, колко са? Не са 100 евро. Не знаеш математика. Ха-ха-ха-ха! Но си мръсен! Даниеле, знам математика. Ти не можеш да ми казваш, те разбираш ме, или иначе ще заведа до Азия и ще си циганин, ще заведа до Индия и ще спиш там. Няма да спиш в Европа и в България и в Сливен. Чули? Ще ти гръмна главата, бе! Защо ще ми просто интересен, бе? Спри! Дай ме! Са подигаш, бе! Аз ти казах 1000 пъти! Ти не слушаш! 55 лева и 55 стотинки са 28 евро и 40 цента. Разбрали? Изболи! Дани, стига! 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 Няма да се спра! Като се държиш добре, тогава ще се спра. Иначе няма да се спра. Ако не обичате Крипър, лайкирайте се това видео. Ей, абонирайте се канала и набийте камбаната. Хайде, чао, чао!